Здравейте на всички, аз се казвам Даниел и в това видео аз ще играя в Тендо. Но преди да започнем, моля ви, абонирайте се за моя канал и харесайте това видео. А ние да започваме. Аз ще играя в този режим. Така. Сега трябва да изчакаме малко. Най-трудната. Тази най-много я мразя. Но пак мога да я играя. Така. Зарежда да знам синият екип. Так, да миняваме. Ах, там. Първият убих. Вторият... никак не видяхме го. Напреди. Давайте. Не. Как така? Довиждане. Не успях. Аз само убих няколко. За професионално, що тогава толкова път му убиват? Трябва ми скритна атака. И пак ли? Така имаше. Да как? Свърши боя. Аз само убих много малко. Аз съм на последните. Не обичам, когато аз съм на последните. Ого! Ето с път аз няма да получа нищо и от тук аз ще избравя тази. Край, да, излизам. Да играем и гол. Така. Не, любимата ми. Тази също не ми е много любима. Но пак нищо. Синият. Аз най-много обичам синият екип. Довиждане. Не. Биха ма. То беше отлично. Плак ли мене? Как? Пак ли мене? Защо само мене?
Как мене? Аз даже не бях. Иди, за что? Эх, жалко. Аз не играя много добре, но пак мога да убия няколко хора. Защо не е нашата база? Какво правиш там? Там е. Ах ти, магиосник. Аз малко съм болен. Так и убих. Надеюсь, че никой ще победим. Трябва да са оглеждани. Така мразя тези боища, когато мене ме убиват само. Да как? Защо ме е толкова бързо? Да как? Да с нож ме убиха. Враговете! Да как? Так. О, не. Довиждане. Убих няколко. Аз мощно. Това въпреки силно. Трябва внимателно. Защото тук им трябва само колко тях уредят. Ами внимателност да не дойдат тук враговете. Защото някои врагове са много силни. Ого! Това е много мощно уредие. Аз убих 10. Това не е чак толкова много, но пак става.
Yeah. Минаваме. Някои врагове са наистина много силни. Свърши матчът. 19. Пак последно място. Не. Поне нещо се получа ли? Не, нали? Да. Ако ви е харесало това видео, абонирайте се за моя канал и го харесвайте. А за сега, чао, чао!